Четвъртата позиция е за относителната бройка на хората, подкрепили парламентарните партии на митингите в София и Пловдив. Важното е, че днес в Пловдив имаше стотици хиляди. Стотици хиляди? Ей, кажи речи, цял Пловдив се изсипал на площада. Днес в Пловдив имаше стотици хиляди. Лидерът на ДПС Лютви Местан също се опиени от желанието за бройка. Днес е площад с 70 хиляди. Необходимо ще станем и 170 хиляди. Хайде, бе! И сега, ако наблъскаме по 4 души на квадратен метър, получаваме, че на тази площ трудно биха се побрали повече от 37 000 души. То доказателство, че политиците ни забелязват само когато сме им нужни и ни броят като овце само и само да си премерят ресурса. Важното е, че днес в Пловдив имаше стотици хиляди. Ще станем и 170 хиляди. До челната тройка се добра едно куче, чиято стопанка изпитва голямата нужда да го накара да пее. Още те обичам, пи! Още те обичам, грейчо сладък, най-добричък. Неща обаче са много странно. Секс бомб, ти си секс бомб. О, грейчо, ти си супер мъж, пей! Олира поля, бабио. Упс, таляме галю, кажи голо. А, крокодил и бегемоти. И зеленый попугай. Зеленый попугай. Пропя! Не е сигурно. Сега ще го държиме, защото направи някакви бели. Така ли? И сигурно се е напишкал. Не се е напишкал, нещо по-лошо направи. Да. На второ място застава Росен Плевнелиев, който подкри първата в България международна автомобилна конференция. Там президентът, освен че поразгледа, също така и инспектира някои автомобили. Голяма инспекция. Какво ли точно се опита да направи? Може би търси дръжката, за да отвори вратата. Ама като ни я намери, се почувства неловко и айде да забажим положението. На мен този опит да отворя автомобила ми напомни на Индиана Джонс, който по същия начин отваряше тайни врати. И понеже вратата на колата не се отваря с думите "Сезам, отвори се", президента се опита да я отвори с нежност. Ще те милвам на сън и в съня си за тебе ще плача. Преди време президентът отново се чудеше как да се държи до красива кола. Само ние знаем обаче какво му се случи тогава. Вижте! Ето това обяснява защо Росен Плевнелиев беше толкова нежен към колата при сегашната си среща. Може знам да остана, Но за мен ти няма, не ще се превърнеш на спомен. И победител за месец ноември стана Михаил Миков в ролята му на строг парламентарен ръководител. Моля ви, тишина в залата. Аз моля да вземете мерки и техниците в залата да намалят силата на микрофоните, когато говори по-шумно изразяващ се депутат. Благодаря. В това Народно събрание май тихо изразяващите се депутати не са много. Редно е председателят да вземе мерки. Благодаря ви много. Моля ви малко да намалите волюмето. Кое да намалим, господин Миков? Да намалите волюмето. А не е ли по-добре вместо да намалят волюмето, направо да натиснат мутето? Началник, нямате тия хора. Едно време какви началници имаше. А сега Михаил Миков трябва да ги учи как се началства с твърда ръка. Абе да го намерят от прес-центъра 15 души ще ги уволнят, всичките ще ги уволнят, само край.
Кой да се погрижи? Не си втори тук съветник на председателя и спри да подвикваш, че ще те накаже. Цял ден го правиш, не само сега. Аз мълча, чакам и ще Кой да се погрижи за земята? Нормално е при такива условия на господин Миков да му гръмва главата и да си мечтае за малко по-тиха работна среда. Моля ви малко да намалите волюмето. Остана да видим най-забавните моменти от последния месец на 2013 година. На пета позиция щъркнаха две от водещите на TV7. Добро утро. Днес ще бъде слънчево. Зуек, нещо прави ли ти впечатление? Добро утро. Днес ще бъде слънчево. Ами, да, има проблем с звука. Добро утро. Днес ще бъде... Не, ще те питам по друг начин. Правят ли ти впечатление две неща? Да, прави ми впечатление, че е много студено. Направо да настръхне човек. Минималните температури ще са с минус 9 до минус 2 градуса. В тези минусови температури трябва да се ходи с шапка, шал и сутиен. Същото важи и за колежката на Ваня Бонева, новинарката Вероника. Почват новините на TV7 с мен Вероника Чанева. Ей, на това се казва остра журналистика. Направо като две капки боза. По-скоро като две реколти зърна. За четвъртото място се пребори психотрилърът, който се разигра в студиото на Здравей България. Не мога да предположа как е охраняван американския президент. За Барак Обама не знам, но Ани Цолова всеки момент ще има нужда от охрана. Той човек можеше, както прави жестомимичния превод и изведнъж... Нека не. Изведнъж така, към Обама ли? Зуек, ако беше жив краля на ужаса Алфред Хичкок, щеше да оцени таланта на Виктор Николаев. Изведнъж така, към Обама ли? Третото място е за вълшебник Илян и неговата джунгла. Днеска за вас съм приготвил един невероятен ритуал, огнен ритуал с помощта на саламандрите. Слава на всемогъщия ви гущер! Слава! Аз мога да ви говоря много за саламандрите, за тяхната иерархия. Значи пред тях има царе. Има крале, имат принцове, има царици, има кралици. Понеже много хора страдат от магии. Ами вземете си да си гледате като домашен любимец Таралежа. Той обира всякакви негативи. Ако искате да ви потръгне на пари, вземете си домашен любимец хамстер. Така, гущери, катерици, Таралеж, а сега и хамстер. Тук като жунгла е някаква жунгла. Откъдето виждате, тя може да го извади. В века да без, да най-добрия, да ойдон суплет, глори, глори, глори of ойдон black суплет. С сребърен медал се укичи една министърка с спортен ресор и неразбираем език. Отчет. Не мисля, че може да бъде инкорпориран във въпросно-отговорното единство като единица на пресконференцията. Категориално и основно работеща и работна единица. Отчет. Министър Мариана Георгиева пак се отчете с думи прости и фрази ясни. И ако предния път тя се ограничаваше, внимавам да се дозирам. То сега нито се дозираше, нито се лимитираше. Няма как. Просто аз не лимитирам време. Съжалявам, ако вие лимитирате вашето време за мен. Тук вече наистина се съдържа проблемът на нашия контакт днес. За някой, като заместник министъра на спорта Йордан Йовчев, обаче, този контакт не беше проблем, а интровертност на духа. Спорт ли е, семантика ли е, важното е да има усмивки, бе. Нищо чудно, че от този двучасов отчет почти нищо не излезе в новините. Просто никой нищо не разбра. Изповядват ли се, И победител за месец декември е най-добрият лекар сред водещите и най-добрият водещ сред лекарите – Тео Ангелов. Една от мимиките, които Волен Сидоров много често прави, това е да си подръпвам кращата на устите по този начин.
постоянно бърчи челото си по някакъв такъв начин. И като прибавим този тик... Тежък случай описва доктор Ангелов. Но да се чуди човек, кой е по-зле? Пациентът или лекуващият лекар? Човек, имам чувството, че на доктор Ангелов напрежението му идва в повече. Даже имаше там един голям плакат. 10 дни до сваляне на новините на турски, каза Атака. 9 дни до сваляне на новините на турски. 8 дни до падане на новините на турски. 7 дни до падането на новините на турски език. 6 дни до падането на новините на турски език, казва Атака. 5 дни до падането на новините на турски език. 4 дни до падането на новините на турски език, казва Атака. И накрая, Атака казва 1 ден до падането на новините на турски език. И какво стана? Не паднах. Само дед броихме. И какво стана? Не паднах. На мен пък камък ми падна от сърцето, че броенето приключи.